наистина воскресе. Радвам се да ви видя. Много добре. Се радвам. Дай да видим. Еми. Един не голям храм, честно. Да видим вътре. Да, както. Да видим вътре. Да. Е така на пода или няма как? Градено. Да се виждаме. Иначе от там. Ето така да застанем да видят хората. Какво е? Всъщност тук са председател на църковното настоятелство и господин Банчев, който е основното движещо лице, изпълнител на проекта и човек, който организира и до голяма степен финансирането. 220 години от мъченическата кончина на Стир Райко Шуменски. Преди няколко години, 2018-та, положихме основен камък, тъй като шуменци пожелаха действително да имат храм в чест на Стир Райко Шуменски, пострадал от 1802 година. И това доведе до това желание да се изгради храм. Слава Богу, положи се основния камък и стигнахме до тук. Значи, благодаря на различни дарители, спомоществователи и ктитори, първоначално и Варненската Света митрополия и Варненската Ирокосанска митрополия осигури някакви средства, за да може да се покаже на вярващия народ, че този проект, който сме замислили, който е прослава на един мъченик, израснал от тия среди, да бъде с действащ храм, което за нас е възможно най-доброто. Утре може нас да ни няма, храма си остава, Дома Господен е факт. И повода за това пък е и тази благодарност и това писмо любезно, което отправихме към вас в искреност и уважение към вашето дело за помощта на огромния ремонт на нашата митрополитска катедрала във Варна. Един уникален храм, втория по големина, строен след освобождението след св. Александър Невски Патриаршеската катедрала. Така че ние завършихме този ремонт и трябва да благодарим, и това е нещо съвсем естествено и редно. И разбира се, в Възкресенската радост, в деня на св. Константин и Елена, светите благочестиви равноапостолни царе, в онзи миг на прослава на българската святост, защото утре пък е св. Мъченик княз Йоан Владимир Български, решихме да дадем тази благодарност от наша страна като човеци, християни, духовници към хората, които са помогнали на Светата Църква. Това пък се съчета с днешното идване в Шумен. Шумен е уникален град. Митрополит Симеон, първият така в новото време варненски и преславски митрополит, уникален в своето присъствие в новата история на Светата Църква. 10 години живее тук, защото той не е разпознат от варненци 8 години, че е митрополит на Варна. Когато строи храма и го завършва, вече той става една разпознаваема личност, но 10 години живее тук. Така че като преславски епископ, бъдещ варненски и преславски митрополит, той развива огромна дейност тук. Затова и всъщност този храм сега, идването на този градеж, не е случайен. Това е нещо много важно за града и за епархията, защото още един светец, молитвен покровител, още един светец в радостта на църквата, който ще бъде в помощ на всички шуменци и на всички вярващи християни. И разбира се, вие ни помогнахте много. По принцип помогнахте на Светата Църква, ние това винаги ще го свидетелстваме. Без страх в любовта страх няма, защото край на краищата православният човек, вглеждайки се в образа на император Константин Велики, той е и блестящ военен, и блестящ пълководец, и блестящ администратор, а същевременно човек носещ дълбок религиозен мистицизъм. Всъщност езическия Рим премина в християнския Константинопол. В точно този важен момент на разбиране за православността и принадлежността на човека към православната вяра и че в църквата нещата не стават само заради нашите човешки усилия или нашите възможности, а стават защото има Божие благословение, Божия благодат и съдействието на човека, този синергизъм абсолютно необходим, виждаме ето такива приятни, радостни действия
на възраждане на нови православни християнски домове, които да помогнат на вярващия ни народ за възвръщане на вярата, за осъзнаване на името християнин, защото, както казва един съвремен богослов, всеки един християнин е малък Христос. Защото нашия началник е Христос, Той е нашия Господ, Той е нашия владика, Той е пастироначалника. В нашите дела нямаме ли печата на Христос, нищо не се случва. Затова и както прозвучах миналата неделя, Евангелие според Йоан, изцерението на разслабления човек. 38 години разслаблен човек пролежава до Силоамската капалня и Христос го пита: искаш ли да оздравееш? Да, Господи, искам, но си нямам човек, който да ме спусне в капалнята, след като се раздвижи водата. Нямам си човек. Това прозвучава в вековете. Какво значи? Тоест, сред хилядите, милиони хора и милиарди вече, да намериш човека се оказва много трудно. Затова някога и Диоген Лаерци ходил с запаления фенер посред бял ден да търси човека. И затова и Свети Григорий Богослов говори по този повод за изцерението на разслабление. Ти си търсил човека, но си намерил и човека и Бога. Тоест, важността да намериш онзи човек, който да състрадава, да влезе в твоето страдание, да влезе в твоята радост, да влезе в твоята болка, да влезе в твоя живот със своята съпричастност, състрадание и човечност. Това иска Христос сега от нас, да проявим своята човечност. А вие проявихте към Стата Църква. И като си нямаме човек, някога нещата се не случват. Като си имаме човек и като ангел Господня раздвижи водата, нещата се стават. Тоест, Господ със своята благодат, своето благословение дава, но човеците трябва да се организират и да направят своето си. И затова така ви благодарим. Аз нямам безпокойство да го направя. Правя го с огромно уважение към вас. Повече от 15 години, каквото сме помолили, бяхте и кмет, и три мандата министър-председател в правителства, за каквото и да е било, винаги сте се отзовали. Сега в край на краищата една от най-лошите черти на човека е неговата неблагодарност. Когато човек е неблагодарен, той като е неблагодарен към своя ближен, той няма да си мисли и за Бог. Той няма как да благодари на Бога. Следователно, ако Христос показа един велик пример на човечеството, той е в неговата кротост и в неговата снисходителност. За съжаление, тези велики добродетели днес се считат като че ли отрицателно качество на човечеството. Колкото по-кротък е човека, толкова по-голям мир образува около себе си и толкова правилни решения взема. Колкото повече е снисходителен, толкова повече може да разчита на авторитета и подкрепата на другите човеци. А ние днес какво направихме? Крутостта я забравихме и сме много снисходителни към себе си. Може да оправдаем всеки свой грях, да намерим оправдание за всичко. Другите хора са виновни, ние няма как да сме виновни, другите са виновни. Тоест ние имаме строгост към ближните и снисходителност към себе си. А нещата стоят наобратно. Снисходителност към ближния и строгост към себе си. Затова и Христос това ни показа. Когато Каин заведя на брат си и реши да го убие, в Септуагинта има интересен текст, много интересен текст. Съгреши, нали, казва Господ на Каин, съгреши, успокой се. Значи, какво значи? Да видиш хубаво себе си, да се успокоиш и да вземеш правилното решение. Крайна сметка, имаме изобилствани от примери в нашата съвременност, какво значи човек да е далеч от Бога. Какво значи човек да е далеч от църквата. Ние осъзнаваме, че повече от 30 години загубихме някои поколения, защото те се отдалечиха от Христос. Христос е винаги до човека, но трябва търсене. Светите апостоли извършиха чрез Христос много чудеса, но трябваше да ги извършат, казва един светец древен, защото за да повярват хората и да се обединят в Светата Църква. А сега няма това търсене. Няма го. Христос е до нас, но няма кой да похлопа на дверите, няма кой да отвори вратите на сърцето си да го приеме. Така че нещата са повторяеми в човешкия живот. Колкото повече има храмове, колкото повече религиозността на човек се усилва, толкова повече той става добър и става, проявява Божия образ в себе си и се богоуподобява, и се сраства с Христос.
чрез светите тайства. И аз затова ви благодаря, защото вие сте вярващ човек, имате отношение към църквата. Никога човек не остава без врагове. Само да излезе по улицата на никой, нищо да не направи и вече ще има поне 4 човека, които ще го упрекнат за нещо или ще му търсят сметка за нещо, но това е нормално. Защото в крайна сметка арената на духовната борба е в човека, в неговия ум, в неговото сърце и когато виждаме и чуваме за трагични случаи, за хора, които са посегнали на своя живот, това е най-тежкото нещо, но разбираме, че не са устояли в тая борба, защото и вяра не им достигнала, и не са срещнали човешкото отношение, не са намерили човека, останали са трагично сами и в тази самота и скръп са се погубили. Затова е много важно така да не сме сами. И да има храмове. И да има храмове. Не е случайно описането вашето. Винаги започвате с да внимаваме. И без Господа нищо не може да се направи. Вярно е. В църквата, ето един съвремен гръцки архиерей, той е много известен гръцки архиерей, казва, ние в Светата църква, това, което се случва в Светата църква, не се случва благодарение на нашите усилия, нашия ум и старание, а се случва, защото има Божие благословение. И блаженни се казва онези, които призовават Христовото име своите дела. Тоест, така става и затова, като има благословение и дума Господен става. Това е със всичко. Ние, когато дойдохме в епархията, първата работа беше да чуем една дума. Храма Свети Прокопий Варненски никога, казва, няма да се завърши. Това ми казах. Този храм, той няма да се завърши. Вие отпуснахте 1 милион лева и това помогна много. Храма се завърши не само, ами вие получихте най-високия орден на епархията на 14 февруари миналата година, орден на Св. Апостол Андрей, защото нашата епархия е свързана с този Св. Апостол, Св. Апостол Андрей Първозванец, защото това съдействие помогна да завършим Дома Господен. И вече повече от година той е един прекрасно действащ храм. Със собствена енория, с устроен вътрешен живот. И следващия голям предизвикателен момент беше ремонта на Митрополитската катедрала, защото този храм е 136 годишен и княз Александър Батенберг полага този камък заедно с дядо Симеон. Първоначално той става в вида без камбанария, дядо Йосиф 40-те години на миналия век прави камбанарията, променя размерите на куполите около централния купол и днешното виждане на храма е действия на двама митрополити, нали, и с Божието съдействие, безспорно и благодат, но този ремонт беше абсолютно необходим. Разсипан покрив и станена обшивка на куполите, която при една буря, бурята отнесе североизточния купол. Като на храм паметник ще падне. И сега, слава Богу, за 3 милиона и 700 хиляди лева над 100 човека бяха дарителите, но ви отпуснахте половин милион средства. Господин кмета Иван Портник отпусна 200 хиляди, т.е. 700 хиляди лева по тази линия помогнаха за ремонта на покрива. Човек финансира позлатяването на куполите и над 100 човека бяха дарителите, за да се стигне тая сума. Там Господ не пише кой колко е дал. Важно е... Важното, че всеки да е сложи участва името си в този велик градеж, който Светия Дух започна в Стата църква още от нейното създаване в България от времето на Свети цар Борис, когато приехме светата вяра и се установихме като православни християни. Тоест това продължава. И затова казвам, че ако Господ не съзида къщата, на празно ще се трудят строителите, Свети пророк и цар Давид. Ако Господ не опази града, на празно ще бди стражата. Обаче храма Господен, ние също тръгнахме с малко противоречиви чувства. Но аз благодаря на господин Банчев, благодаря на всички дарители, титори, спомоществователи, на отец Красимир, на господин кмета и се надяваме кмета да завършим. Кмета е в болница, му оперираха, за съжаление, става, за това да го няма. Да. Много правилно го казахте, да владика, че поколения се изпуснаха от църква. Факт за това, аз всяка събота или неделя взимам младежите от ГЕРБ, а пък и депутатите идват, и възрастните идват. Сутринта ги водих на Плиска. И помните ли Плиска? Майката на църпите. И са няма един работник там. Ами вижте, това е един въпрос, който
Един работник е имаше сложен, по 100 души работа. И до голяма степен така не лек. Но пък до Плиска се изгражда един храм уникален в чест на свети великомъченик Пантелеймон, който е вече завършен с 530 квадрата. Той е по-голям от Свети Прокопий. Да, с няколко квадрата е по-голям, с едно изживение. Сега тя госпожа Райца Турова е тук, беше народен представител от ГЕРБ, беше човек, който и е всъщност един от главните действащи лица. Ние се надяваме да стигнем до освещаване на този храм тая година. Иконостас е поставен, настилки се оформят, огромен градеж за един град като Каспичан. Това е огромен храм. Значи, както в миналите години дядо Симеон е търсил начини и прави величествени храмове, и варненци, и шуменци правят такива като Три Светители, да кажем, по същия начин и днес има хора, които търсят това. И аз съм благодарен на този човек специално, защото ако той не беше със своя хъст, разбира се, Господ е велик, но той си събира хора. Вие защо местихте камъка по едно време, имаше... Ето мисля, това ще измести малко църквата. Нали? Дедо Ян, но днеска сме взели решение изпълнителната комисия и партията. 50 000 лева ще преведеме, за да продължи градежа, защото е прекрасна. Ралица са ще ни запознае и за този храм. По-добре да ги харчиме за църкви, отколкото за партийни плакати и така нататък. И аз мисля, че и партията ще ме подкрепи, защото ние с вас няма да ни има. Това стотици години ще стои и ще идват хората. Така че не си прав само в това, че младите хора вече не търсят упованието. Наркотиците, всичките те работи ги доведоха до там, че загубиха представа за какъв е живот. Затова като минат и като видят църквата, майката на църквите е в Плиска, където сме разпръснали от Охрид до Украина, Русия, насякъде писмото. Климент, Наум, Ангелари. Там са писали, там е казано и да не се срамуваме, че сме българи. И да не се гърчеваме. Също и това е казано. Големите въпроси са свързани с много други кризи, но действително Плиска остана като население по-малко от 900 човека и това създаде един голям проблем за тая тихост в този район. Но там няколко пъти устроихме света служба, света литургия на самата голяма базилика. Там не трябва, извинявай, че те прекъсвам, ученик да не е отишъл в тази църква. Да види восъчния музей, да види буквите, да види къде е правена писмеността. Свети цар Борис с неговото дело и светите братя, които скоро ще честваме отново, и тези великият лик на светите седмочисленици, довеждат България колкото близко до запад, толкова е близко до изток. Винаги тези братя са водили мислите си повече на запад, защото никога не е била незачетена и Западната Римска църква, и изтока. Но свети патриарх Плотий със своето велико присъствие, със своето велико послание към свети княз Борис, въпреки че той съобразява и мнението на папа Николай I, прави възможно ние да вземем, да стъпим на Константинополската църква и на тази приемственост да приемем Светото православие. Затова е много важно да знаем къде е прототрона. И понеже нашата епархия е свързана с териториално с тия събития, ние затова гледаме да спазваме. Затова преди да се оглеждаме от чуждата история, да научиме децата на славната българска история. Такава история няма в Балканите като в България. Но да си я познават, да отидат. Точно, питам колко ученици отидоха там да видят. Да и на свещари, на могилите. Но за радост все повече ученици, все повече училища ги водят децата и колкото по-познават каква славна държава сме, толкова по-национално самочувствие, пък и вярата в Господа ще засили. Аргументацията и доброто познаване на православната вяра. Вижте, душата няма празноти. След като го няма Христос, идват другите неща, които може да са пороци, може да са неща нездрави като учение, може да са всякакви други проявления, които достатъчно виждаме. Влизането на Христос, човешката душа в човека, прави възможността да човек да стане богообразно същество, но да се
Бог го уподоби. Това е много важно. И най-важното е, че само България, благодарение на патриарха, на Светия Синод, на всички вас, на отчетата, единствени в света не затворихме църквите, манастирите, джамиите, католическите храми. И всъщност само е... Бог ни помогна тогава пандемията да не ни залее и всички така, да, видяхте ли, отидеха и в църквите ги заразих. Благодарение на вас, за което па аз благодаря и на Бога и на вас. Аз благодаря сърдечно и още миналата година така не се сдържах да ви кажа, че всъщност ако ние имахме подкрепата и ако ние имахме възможността да не затворим храмовите, това беше ваша заслуга. Не, защото Бог, на... Господ даде чрез вас твърдостта и упованието и търпението да устоите на натиска, на който бяхте подложени. Но пък вие направихте всичко да... Защото нали има и приказка. Господ дава в кошара, не вкарва. Факт, но... Направите службите отвънка, имаше всичките дезинфектанти, всичко, което трябваше. Един заразен дет се викаше, нямаше повече. И останахме в света единствени. Мека и Медина затворих. Русия, Сърбия, Гърция всичко затвори. Туриха катинарите и синджирите на вратите. Това е много важно нещо, което се случи при нас. Малко да си припомниме. Не вижте, са били по-малко една... смели от мене. Те началници там, те ръководители по това време. Вижте, решимостта в вярва на вярващия човек е много по-силна от принципната човешка решителност. Защото съдейства Божията благодат. Не съм искал каса не се при президента да взема решение за синода. Те се сетат, какво искам да им кажа. Поемаш отговорност и... Но благодарение на вас, винаги ще го кажа. И мюфтията, и ходжите, всички спазиха, направиха и си останаха да светат и хората да могат милости си направят. Милости Бог на всички нас. Дедо Владика, много благодаря. Аз ви благодаря. За да не каже някой, Владиката служи в съседното село. Решихме да дойде тук, защото всякакви гадове има. Ще ви кажат, какво ли не. Най-вече така, благодаря за съдействието и за, и за вашата и организация. Действаме понеделник ще. И свършите, за да продължи строителството. Красавица! Красавица! Това като след над кубетата са, ще бъде красиво. Ще бъде красиво, да. Абсолютно. Ще тук е евросъщаване. Най-важното е грека за владиката. Остава стотици години след нас. Само да има кой ги поддържа, да има жива сила. Човешка, човеците, нали, Божия народ са важните хора, които виждат. Много ви благодаря за всичко. Аз ние имаме да ви поднесем, не знам как да... Мине сега, дай ми поднеси, добре, няма да се... Дайте да. Да благодаря сърдечно, понеже ние ми връчихме най-високия орден тогава, сега искаме нещо друго, така да поднесем един образ на, на Богочовека Христос и съответно една грамота за ремонтните работи на катедралата, за вашата помощ. Свещеното писание... Това е дълг. Ние едно нещо не сме направили, за да ни каже някой благодаря с цел. Защото и ти, и други владици казват, то който трябва да гледа, той ви дава. Но това е, дето се вика, малко светско, така да покажем. Образа на Богочовека Христос, който е това. Да, е добре, да се чувстваме. Нещо, което... Това е специалната грамота. Която, ако кажете да оглася. Оглася. Епархийското ръководство на Варненска Великопреславска стара митрополия връчва благодарствена грамота на господин Бойко Борисов, знак на особено внимание и молитвена благодарност за изключителни заслуги при ремонтните дейности на митрополитския катедрален храм Успение Богородично град Варна. Бог люби оногова, който драговолно дава, а Бог е силен да умножи у вас всякаква благост, така като и имате винаги всякакво доволство във всичко, да бъдете щедри във всяко добро дело според думите на сте апостол Павел, 2 Коринтяни 9 глава 7-8 стих. Благопожелаваме ви крепко здраве,
и отправяме молитви към Всеподателя Бога да ви съдейства при вършенето на всяко добро дело. Божието благословение и Неговата милост да бъдат над вас. С обич Христа, Варненски и Великопреславски Йоан. И Христос Воскрес. Това е едно средство за писане. На него е написана Господнята молитва Отче наш, да си имате... Да довършим храмовете. Защото те остават за векове. Благодаря се. Дайте. Добре, дано владика. Това е сборника. Това е сборника. Вижте, това е един сборник, който отново издадохме. Това е в чест на 50 години архиерейско служение на митрополит Симеон. Самите биографични бележки ги прави неговия племенник професор Петър Ников, един от известните учени в България, но лично митрополита си ги е поправил. Така че тук ще има уникални така свидетелства за развитието на живота на епархията във времето на 1872 до 1937 година. След 1000 години ще пише владиката Йоан направил да... Бога знае. Още да, да сте ми живи и здрави, хубав ден да желая. Казвам, че е трудно да се гледа. Може да погледнем, мене, че е хубаво. Добър ден! Как сте, мили дами? Здравейте, добре дошли в Шумен. Радете ли за този храм? Това ще го биде храма. Дано да стане. Не, той е сигурен. Да. Всъщност по-скоро да стане. По-скоро ще стане. Е, сега да. Имаме нужда в това. Днеска партия да вземе решение, да. Ще отпусне още 50 хиляди лева. Очаквам го с нетърпение. И ще... Господин Борисов, може ли от името на квартала, от името на пенсионерите на квартала и младите да ви благодарим, да, искрено за това, че ще помогнете на нашата църква, нали, да бъде изградена, да бъде открита, защото нашият квартал тази година ще чества 100 години, откакто е създаден. От тракийци, които са живели в село Канапча. Нали? И след много големи перипети са се установили тук в квартала и са създали този квартал. Искрено се радваме и се надяваме, че в чест на 100 годишнината нашата църква ще бъде открита. Владиката, владиката ще пее от сутринта до обед. За църква знам, че е най-дългата. 4 или 5 часа. Да, колкото е толкова. Колкото това е дълго. Господин Борис, може ли да вметне само? Да благодарим. Аз съм жител на квартала. Бил съм и председател на здравната комисия 8 години. От среща, ако погледнем, мест по Василевски, изцяло обновено. Точно там е братя Грим, изцяло обновени, които са с самостоятелно отопление. Там е детска градина 32, изцяло обновено. Ето го площадчето отпред, изцяло обновено. Така че този квартал, благодарение на програмите на вашето правителство, на кметската администрация, той се преобрази. Виждате колко много нови неща се строят. Но най-важно е църквата. Има ли го в сърцето и душата, всичко друго ще стане. Благодаря ви. Радеем за още едно нещичко, да ми бъде направен ремонт на читалището, което тракийци са си го построили сами. Ние това го бехме, нали, планирали, ама тогава ни стече, да, мандата. Да. Помни, ние се още се надяваме, че ще стане. Не знам министъра на културата какво мисли сега, но ако един ден имаме тази възможност, ние неизпълнено обещание нямаме. И дори когато виждате, нямаме възможност, пак... Да. Партията продължава да си помага на... да не спира процес. А? Министърът на културата ще намигне. Ще намигне? Това са насилите. Абе и това не е лошо. Вижте каква, той е млад човек. Ще се научи. Да иска да се научи. Минат 30-40 години и се научи.
ако те идват зад вас, така че. Добър ден! Добър ден за много години. Здраво, майсторе! Класическата икона на църква. Класическата икона на църква. С по всички канони. Да, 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 с всичките му изисквания. Проектант е нашия архитект Гъбер, кашуменския архитект. Така че ще стане нещо много хубаво. Знаеш какво удоволствие, поне с владиката сме почвали от основата нагоре църкви. Други сме ремонтирали. Осветление сме им правили за вечерно време, нали, от Бог е светлина. И е така, като дойдеш, гледаш скелета, след няколко месеца почват художниците да рисуват, почваш да рисуват стаса, като сложат и ти си иска все по-бързо и по-бързо да стане. И като стане, викате, ама те отрезали лента или, примерно, владиката благодарил. Но нали преди това е било нищо. Това е усилие на толкова хора. Трябва да се благодариш. За всичко, за непрестанно се молете, за всичко благодарете. Това е императивна заповед. Знаеш колко много църкви в момента се правят? Със сигурност. След освобождението има градове, където въобще не е правена църква. И тук са били два храма. Тук са били само два храма в Шумен. Цар Борис I в Разград не е правена църква. В Габрово не беше правена църква. Могат да изборят 10 града без църкви. Кърджали, манастира. Но, уникален. Уникален. Свети Йоан. Нещо. Добре, отиваме, имаме малко мероприятие още. Много добра, сърдечно. За кой път? Това са да ви погали по главата, това е много важно. Сега господин Брусов, секунда, извинявайте, специално поздравя от господин кмета, Христо влизва на третия тайн за вече. Там, вчера сутринта говори, да. За това го казах, може подпомогнем тук и сега питам за Каспичан. Да, само да го похваля, нали, аз като глад приемам в Шумен. Мета направиха да. Толкова е са да, филм. Само за Тракийския, да, да, да. И благодаря на негова помощ, тук да поканим специално новата сладкарница, която я правя лично аз. Ще ви поканим следващия път на кафе, като виждам господин кмета, смисъл. Да си ви жив и здрав. Да, жив и здрав. Да, горе-долу да знам. Да, тук 60 хиляди евро. И 50, все пак ще. То къде беше, у кое село? Това в самия град, в Каспичан. В самия Каспичан. В самия, ако е на гарата, на огромния храм, който е на гарата. А кой е собственика реалния? Църквата си е, има председател. Ако се преведат на Кварнеската епархия. Веднага ще ги обръщат. Добре, ще те чуе Паунов в понеделник. Добре. Да направим договори. И тук 50 000, така ще чакам 60 000.